Здравейте! Искаме да ви представим нашата платформа за SEO анализ и създаване на дигитален контент за онлайн търговия. Тази платформа е разработена по специален проект Erasm, благодарение на нас и на нашите партньори от Норвегия. Когато платформата е за свободен достъп, необходимо е просто да се направи регистрация с вашето име и имейл и парола и след това на линка, който виждате горе, seo.contentmasters.eu, може да се логнете в нея и да се използва безплатно за упражнение на вашите умения в писането на оптимизирани текстове за онлайн търговията и за онлайн присъствие. Когато се логваме и сме в самата платформа, има три основни подмодула. Първият е Keywords, втория е Module Listings и третия е линк, който води към обяснението за какво представлява SEO и за какво може да използвате платформата. Обясненията са под формата на 6 видеа, които са качени в YouTube отново за свободен достъп. Може да се гледа. Понеже платформата е разработена по проект по Erasm, тя е създадена на български, на английски и на норвежки език. Може да го използвате на този, който на вас ви е удобно. В модул Keywords, ако натиснем под модул New, тук са функциите, когато вече предварително избрани от нас ключови думи или някакъв списък от ключови фрази, които сме се извадили и които искаме да обработиме, може да ги вкараме в платформата с copy-paste и да ги обработиме с функциите, които се намират долу на екрана. Да премахнем дублиращите се фрази, да направим всички букви да са с малки букви или пък всички думи и фрази да са с големи букви, да сортираме списъка по азбучен ред или да ни подреди списъка, като го разположи с по една дума или една фраза на линия, а не в продължителност, или пък всички да бъдат с първа главна буква, всички думи. Когато ги обработиме, може да запазиме обработения текст и той отива в другия подмодул List, където съдържа всички обработени и запазени предварително резултати. От тях може да да редактираме допълнително с функцията Edit или ако се върнем отново на лист и маркираме което искаме, да го експортнем в текстови формат, да го принтираме или да го запазим като PDF от функциите горе. Така, когато вече сме си обработили думите, които искаме да използваме, отиваме в другия модул Listings, New. Там може да си от тази функция да си плоднем предварително обработените списък от думи и с тях вече да ги използваме да си съставиме нашата обява, която да използваме вече в съответния онлайн магазин или в платформата за интернет търговия, за която е предвидена. Когато въведеме дадена ключова фраза от обработените предварително, виждате как Garden Copy, платформата отбелязва, че сме използвали веднъж и по този начин, ако използваме още веднъж, се маркира два пъти, по този начин много бързо и лесно може да се ориентираме колко пъти сме използвали дадената ключова фраза. И така да се подредиме по значимост, най-значимите, най-силните ключови думи и фрази, които искаме да използваме, да се използват по-често, а вече второстепенните може да се използват само поведнъж. Когато сме си попълнили това, може да си запазиме с бутона Add създадената обява. Тук трябва да въведеме в червено с задължително полетата. Аз в момента ги попълвам, за да ми позволи системата да ги запаза. И вече така запазената обява отива в базата данни, която ни се съхраняват всички написани обяви, които отново има възможност за редакция или пък за екстрактване на информацията в текстови файл или в PDF.
Това е, благодаря ви.